Трябва да ви кажа, че човек, когато прави юбилейна изложба на 70 години, нали, се замисля за това, което е минало през него. Има много неща, с които бих се похвалил, но има и много дивоти и простоти, които съм правил. С тези неща се занимавам от както съм се родил, както казва Стефан Данаилов. Аз приличам на него, затова аз го цитирам. Или човек, той е определен да се занимава с нещо в този свят и ако се хвърля в различни неща, става като патката. В смисъл, че хем хвърчи, хем плува, хем ходи и едно не го прави като хората. А самото оръжие винаги е било статут за дадения човек. И в смисъл, в тази изложба показвам точно това нещо. Защото един нож може да го купите и за 2 лева от магазина. Нали, а самото му точене струва 4 лева. Самия нож като нож, той е обесценен. Но статута и тогава, когато е струвал, нали, един грош, защото накрая на изложбата ще видите нож грош, разбира се, то вече не е един грош. Нали, това е ножа, който мъжа купува на жена си, когато я води на панаир, за да му бели лука и да му бели картофите. Това е един функционален нож. Но ножа, който си купува мъжа, той определя неговия статут. Какъв е самия мъж? На какво ниво е в йерархията на обществото? А това с ножовите, той е от край време. Има и ергенски нож, който ще го видите, нали? Този нож е първия нож, който бащата подарява на момчето, когато му порасне брада и тръгне по седянките. А майката на момичето, когато и дойде първия цикъл, стане жена, подарява павти. И момчето отиват на седянка, момчето реже сланинката, момичето гледа с какъв нож реже. А той гледа с какви павти е, като говоря комплексно, поне съм и бижутер. А павтите са ковани, сребърни от чисто сребро и от тези кованите павти, които са скъпи, майсторът златар вади калъпи и отлива ляти павти, които, нали, по-бедните хора отива и ем толкова сребро, той добавя, смесва с нейното сребро и отлива павти, но калъпът е от тези скъпите павти. Това е същата работа, както сега с хубавия нож, гравирания пистолет и BMW-тата и GSM-ите. Разлика, някакъв растеж в символиката, в естетиката няма, кой знае какъв въпросът е интереса и категорията хора. Козия рок, значи тъс цялата идея на мене ми дойде от разказа на Хайтов и се заинтересовах за какво става въпрос. На него пък откъде му е дошло това нещо, нали, за тъс. Също се оказа, че това е българска вендета и това е ритуално убийство от прабългарите, нали, от първите българи. Убийството с козия рог е ритуално убийство, това е за отмъщение. Когато го намерят проборен с козия рог, нали, съзнай, че е отмъстено за нещо. В тази цялата сфера човек трябва да го гледа, зависи как го гледа. Значи, този нож може да му спаси живота, но и с този нож може да отнеме живот.
Но ножа не го води, води ръката, че я води мисълта и какъв човек си. Право да ви кажа, никога не нося нож. Никога. Даже като ходя по изложение, накрая даже нямам нож. Прибера всички ножови, няма мой нож, с който да отрежа вървите, с които там съм опаковал. Тези ножови, които, нали, гледате в експозицията, целта ми е била да вкарам българските мотиви, които те се виждат абсолютно навсякъде. И в къщата, която е отпред, тя е нарисувана с 3-4 основни мотива. Това е еса, кобилицата, сърцето и бъбрека. Те влизат и в изписването на къщите, те влизат и в дърворезбите, те влизат във всички и във визбата и навсякъде. Те същите мотиви, нали, резби и пластики, са вкарани в тези ножови. Моята резба и гравюрата нито е испанска, нито е английска. Тя си е чисто българска, където може да се види във всяка църква. И как съм я интерпретирал, как съм я вкарал, нали, с много по-модерно виждане, старая се, разбира се. Нали, или в това цялото нещо трябва да има, нали, вложена някаква традиция, която да ме различава от англичаните и испанците, и още като го видя да кажат: е, това е българско. И след това да кажат: а, ма това е Любо Дудев. Как?